един и същи ден видяхме арести в полицията и правосъдието. В Търговище белезници щракнаха на ръцете на съдия по наказателни дела в момент, в който той получава 5000 лева подкуп. В София пък задържаха петима полицаи, опитали се да прикрият катастрофа срещу 10 000 лева. С един от свидетелите на катастрофата ще говорим сега, включваме Павел Владимиров. Той е таксиметров шофьор, който вижда щетите и последствията след катастрофата. Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. Петър Владимиров съм, не Павел, но няма. Простете за грешката. кажете ни, какво си спомняте въобще от щетите, това, което вие видяхте и регистрирахте на 4 юни, ако не бъркам, всъщност става катастрофата. Точно така, на 4 юни, както всеки ден, бях на работа, тивайки в квартал Надежда, на бензиностанция Шел, която се намира на Христо Силянов и на Лонско шосе, видях автомобил, който беше вече обърнат на левите си врати. Последствие разбрах, че всъщност той е бил по таван, движейки се в насрещната улица, в улицата срещу движението, с много висока скорост, помитайки един бял автомобил, който беше ударил, качил го върху предния капак на един микробус и следствие на удара се обръща по таван. Но това ПТП-то, доколкото аз разбрах от хора, които говорях отвън, е станало около 2 часа, 2 и нещо. Аз го видях в 6.42, когато направих клипа и го качих в катастрофи в София. Вие, общо взето, знаете ли кой всъщност е причинителя на катастрофата? Кой е виновен тя да се случи това ПТП? Ами, за съжаление, не. Имаше вече, когато аз заснех клипа и го качих, нямаше и полиция. Единствено имаше един друг частен автомобил с 3-4 яки момчета, които помагаха да се обърне колата по гуми и репатрак, нали, който след това натовари автомобила и тръгна в посока към Обеля. Понякога при ПТП-та има достатъчно красноречиви доказателства, които ни показват какво се е случило и можем, нали, да си възстановим парчетата от пъзела. Вие какво видяхте и общо ето това, което според вас се е случило? Ами за толкова години стаж за волана, 27 години карам такси, според мен е първо, че скоростта е най-големия фактор за ПТП-то. Автомобила, този, който е на клипа и на снимките, беше доста смлян. Другият автомобил, който беше ударен от този, беше качен върху предния капак на микробус. Значи това тук не говорим за скорост от 40-50 км, защото там ще сте минимални. Тук говорим за скорост доста по-висока. Според вас няма как да се случи. Това е колата да е обърната по таван с по-ниска скорост най-малко. Абсолютно. Значи удар, да, съгласен съм, но тук говорим за преобръщането и самите щети по двата автомобила, разпилените части, имаше части по Лонско шосе, което беше на около 20-25 метра от самия автомобил. Така че говорим за доста висока скорост и даже мене ми е чудно къде е шофьора, защото шофьора при тази катастрофа не би трябвало да е без наранявания и то без сериозни наранявания. Възможна ли е версията, че шофьорът на автомобил е карал в насрещното? Да, той се е карал в насрещното. Да. Няма как да влезне в улицата посока, нали, там има едни савичи, известните в Надежда. Ако е бил посока на движението, автомобил щеше да е с муцуната надолу, а той беше с муцуната срещу шела. Даже аз опитах да си обясна как може така да се удари автомобил, с каква скорост е влезнал, за да се завърти обратно. Той трябва да направи пирует във въздуха и да застане с фаровете на същото движение. Господин Владимиров, сега и ние искаме да знаем абсолютно всички факти и обстоятелства около тази катастрофа. Надявам се, те първо да ги разберем. Знаем обаче, че вече има арестувани полицаи. Вие след като научите тази новина, че има арестувани полицаи, как реагирахте? Ами, за съжаление ми е тъжно, защото всъщност това са хората, които трябва да въдворяват ред. Виждаме какво се случва по пътищата и точно заради такива хора, такива шофьори се чувстват безнаказани. Значи този шофьор, ако наистина е верен факт, че са го прикрили, макар че пак казвам, аз се учудвам как ще го прикрият. Това е шофьор, който би трябвало да има сериозни наранявания, сериозни травми. Там би трябвало да бъде извикана линейка, да го извозат. Нямам идея, но жалко е наистина за това се случват. Превенцията на пътя е много ниска. Аз го казвам като шофьор, който днеска минава примерно от порядка на 200-250 км в София. След като толкова дълго време прекарвате на пътя, има ли моменти, в които и на вас са ви искали подкуп? Ами последно не. Ако трябва да бъдем честни, както са оборудвани автомобилите с камери и така нататък, не са ми искали подкуп. Нали? Но пак казвам, мене са ме спирали за последните 4-5 години, може би два пъти, което не е нормално.
Благодаря ви, Петър Владимиров, с коментар. Той е един от хората, които виждат малко след като се случва катастрофата на 4 юни, заради която пък има арестувани полицаи с съмнение, че те са взели подкуп в опит да се прикрие въобще тази катастрофа.